През почивните дни над страната ще има значителна етажна облачност. В общата облачна маса развитие на купест от дъждовни ядра. В събота се очакват превалявани от краткотраен дъжд, в южните райони временно интензивни и придружени от гръмотевици. Кратки превалявания се очакват и за неделя. Вятърът ще е слаб до умерен. Минималните температури ще варират от 5 до 10 градуса, а максималните ще са между 7 и 12 градуса. Ето какво ще е времето в районите на действие на българските военни контингенти зад граница. В Сараево минималните температури ще са 5 градуса, а максималните 6 градуса. В Баня Лука термометрите ще показват между 6 и 10 градуса, а в Призрен между 11 и 14 градуса.